Четвърто експозиционно ниво и малката изложбена зала на второ експозиционно ниво са предназначени за временни изложби. В момента в малката изложбена зала е подредена нумизматична изложба «Спасени монетни съкровища през 2019 година», постъпили в Регионален исторически музей Стара Загора. На четвърто експозиционно ниво гостува изложба на Националния политехнически музей в София. Техниката у дома през първата половина на 20 век.